Дряново се включва с логистика и осигуряване на продоволствия по време на войната. През зимата на 1877-1878 година градът е превърнат в полева болница, където се лекуват ранени и заболели от тиф войници. От малкото градче се записват почти 150 мъже от Дряново. Голяма част, почти половината от тях са в 10-та опълченска дружина. По повод 145-та годишнина в Дряново може да се види изложба с огнестрелни, дългоцевни, късоцевни и хладни оръжия от времето на руско-турската война, от фондовете на музеите в Дряново и Габрово. Опълченските дружини от 1 до 6 са въоръжени с френските пушки Шаспо. Самите оръжия са много неефективни. Тогава в потреба вече влиза дългия тъгановиден щик. Експозицията представя и руско въоръжение – пушки Бердана, системата Крънка, револвер Смит и Уесън, кавалерийски саби. Системата Хенри Мартинис, която е въоръжена турската редовна армия, е по-добра от към балистика, отколкото Бердана 2. Ценен експонат и реликва е казашка шашка, произведена през 1838 година, която принадлежала на опълченеца Досил Стойнов. Но имаме информация, че тя, освен в опълчението в руско-турската война, е взела участие в априлското въстание, по-конкретно в четата на Христо Ботев. В изложбата са показани и български и руски медали за заслуги, с които са удостоени опълченците след войната.